Има места, които ги няма на картата. Има спомени, за които няма забрава. Има проблеми, които нямат решение. Има хора, които нямат значение. Ничии места, ничии спомени, ничии проблеми. Има истории, които няма къде да чуете. Никъде, освен в ничия земя. Там, където отиват ничиите души. Това е ничия земя. Този път ще ви покажем къде са боклуците, какви са те и кой се занимава с тежката работа да ги изчисти. От колко време си шофьор на камион, с който извозвате смет? Еми, тук в тази фирма съм около 7 години. Предимно нощни смени? Предимно нощни, да. През нощта е по-спокойно ли? Горе-долу, да. След 10 часа е по-спокойно. И хората са по-спокойни, май нощен? Ми не, нощен повече пияници има. Пияни хора, където ни правят проблеми отзад. Така ли? Да, с циганите ги закачат много. Защо? Заяждат се с тях? Заяждат се. Защото им пречат. И защото са цигани, защото те се возили без билети, правили безчинства, крадели. Имаме случай един, къде го наръгаха с нож. Едно от момчетата? Да, с камъни ги замерят, удрят ги, на един му счупиха ръката, на един кръка. От вашите момчета? Да. Ей, така просто. Да. И очаквано или не, ще се окаже, че работата с боклука наистина си е мръсна и опасна работа. Но не само заради отпадъците, а и заради упадъците. Колко гориво зареждаме в този голям камион? За 140 км около 60 литра. Колко километра минаваш на една смяна? 140. 140 км. Това колко контейнера са? Грубо? Ами, грубо са около 300. Контейнера на смяна, които се изсипват? На смяна, да, всеки ден. Те непрекъснато се пълнат, особено в Триадица, там, центъра. Този район, центъра, София център, на пупа на София. Да. Мръсен район ли е? Мръсен е много. Много. И ще видите след малко, ще се удавите. Това ли е най-мръсният район? Това е най-мръсният. Защо? Има повече хора, повече буклук? Заведенията като почнат да изхвърлят, изхвърлят по-много. С колички карят и не могат, кофите не могат да смогнат, слагат по земята, всичко се зарива. И трябва да събирате и от земята? И от земята се събира непрекъснато. Примерно ако има 3 кофи, има още 3 на земята. До кофите? До кофи. А вие ги чистите всеки ден? Всеки ден. И през деня, и през нощта, да. Същите кофи? Да. Значи на пупа на София хората са най-мръсни, така ли? Ми май да. Има всичко. Има всичко. Сега там ще преме си вземем касовата бележка. За горивото? За горивото, да. Много чист този камион за боклуци. Еми гледаме да го поддържаме чист. И после касовата бележка се представя на шефовете. С пътния лист, да, на диспетчера се оставя. Те смятат гориво, километри. А диспетчера следи всъщност във всеки един момент къде си? Да, има си вътре... GPS? GPS има, да, и те следят камионите къде са в момента, нали? Дали работят. Вие отдавна ли сте заедно? Ние сме екип. Екип? Те тримата и аз. Както и всичките камиони си имат по трима човека. И са едни и същи, на едни и същи райони стоиме. И се поддържа. А момчетата, които са с теб, как се казват? И Станимир, Алекси и Румен. Румен се казва. От колко време си в чистотата? Горе-долу около 15 години. Алекси, да. От колко време си в чистотата? Еми, 2 години. На колко години си? 37. На 37 години, да. Си в момента или, да. 37 години работиш? 37 съм в момента, на 37 години. 37 годишен, да. Си? На колко години си? 22. О, 22, имаш жена? Имам жена и 2 деца. Жена и 2 деца? Да. Браво, на 22 години. Да. Как се казва жената? Василка. Тя къде работи? Чистотата пак. Тя е в чистотата? Да. Тя е сметлата? Сметлата. У вас чисто ли е? Па чисто е, много ясно. У вас? Е, па щом работим, трябва чисто. Добре, жена ти е хигиенистка, ти си в чистотата, у вас чисто ли е?
У нас няма проблеми. Или няма време да изчисти. Просто. У вас е чисто. Чисто. Тая работа трудна ли ти е? Трудна ли ти е тая? Кога е трудно, кога е лесно, какво правим? Тя се работи. А образование имаш ли? Не. Никакво? Никакво. Ти някакво образование имаш ли? Не. Не? Не. А основно имаш ли поне? Не. Нямаш ли основно даже? Не. А това е лошо. Това е лошо? Да, не знам. И те затова си на по-тежка работа? Епа, 3 години съм тука. И как си? Добре е работата. Няма някакви тежки работи. Разбираме с колегите, с шофьора много повече. Ти защо реши да работиш тая работа? Какво си завършил? Нищо не съм завършил. Нищо? Нищо основно образование. Просто такива беха времената, 74-ти набор съм. Беше по-добре да работиш, отколкото да учиш. После изкараш шофьорския курс? После изкарах книжка. Аз обичам да карам много. Карах и други камиони, обаче тук най-много ми харесва, защото примерно заплатата е добра, осигуровките си как трябва, но около 2000 лева ни осигуряват другите фирми на минималната заплата, така че... Така че това е добре за теб. Да. Колко пари взимаш? А? Колко взимаш средно? Взимаме 700-800. Взимаш? Да. Мисли ли, че хората в чистотата получават много малко пари, много ниски заплати, защото ти казваш, доволен съм, плащат ми редовно. Значи, ако се идва редовно на работа, нали, как си е по график, си взимат пълните заплати, но... Те са идва... горе-долу колко? Между 5-600 и 2000 лева. Толкова ли са? Различи са на всеки, но... Да, на всеки са различно. Горе-долу, там е брутната заплата, ние към 2000 лева. Колко пари взимаш? Горе-долу? Значи... 700, 800 някога. Зависи, ако има празници, нещо. Ако има допълнителни? Да, да. Някои допълнителни часове, ако направим нещо. Ама се живее трудно с тия пари, нали? Значи ние... Връзваш двата края, горе-долу. С съпругата сме двамата. Имаме един внук, къде живее при нас. Поддържаме го за училището. Горе-долу се справяме с тези пари. Нали, тя взима около 400 лева и добре. Ти имаш ли деца? Къде живееш? Живея в Люлин. Имам две деца. Две момичета, Маргарита и Амилия. Колко са големи? И едното е на 18, ще направи другото 21. О, големи дъщери. Да. Млад се жених. Твоите деца гордеят ли се с теб? Може би да. Щом още ги гледам. А ти горд ли си с тая работа? Еми, не знам дали съм горд, обаче ми харесва. Ема, не ти ли идвало да се откажеш и да кажеш, гати в буклуците цял живот, стига толкова? Еми, идвам и... Защото като стане скандал с някой, примерно, охраната блокира пътя, както вчера беше, блокират пътя, 3 джипа трябва да излезнат, те докато се качат тези... Охраната на някой... На някой си там. На някой известен или богат? Ми, може би богат. На някой богат? Да. Приема. И какво направиха? Блокираха пътя? Блокираха пътя, застанаха така двама от охраната и докато не излезнаха тези от заведението да се качат в колите да тръгнат, ние стояхме отзад, има коли, защото те не могат да видят какво става от камиона, почват да свиркат. И а така. Те трябва да имат видимост? Еми те не виждат, защото от улицата, нали, тя камиона запушва улицата и те не могат да видят шофьорите отзад какво става. А ти не можеш да дадеш назаден? Не мога да дам. И какво стана? Еми нищо, като се качиха тези в колите, тръгнаха и ние тръгнахме. А преди това? Преди това чакаме. Около 3-4 минути чакаме. Стоите отбити, работата спира. Да. Чакай, за да излезе големеца, да мине, не обезпокоявам. Те са здрави момчета, сега съответно аз няма да слезна да се разправям. Ама това е доста неблагодарна работа. Вреш се по цяла нощ буклука и всички ти се карат, че празниш кофите, защото им пречиш. И да, сега като гледам там при първите кофи, може и да не успеем да ги дигнаме. Защо? Защото мисля, че има спряла кола. То това ли е проблема, че паркират където си искат? Паркират където си искат. Най-вече на по самите кръстовища. Най-много съм се обаждал на 112, защото блокират кръстовището и ние няма как да минеме. Трябва да смачкаме 3 коли, за да минем. Ма тебе идвало ли ти е да смачкаш 3 коли и така, като си я досъж? Идвало ми, обаче още не съм успял. И
какво си кажеш? Ей, тия, минавам през тях. Идвало ми е, слизал съм от камиона, стигал съм до там. Мина ми, върна се. Просто си тръгвах. Поставил съм камиона и си тръгвах. А, значи такива терапевтични разходки, за да не се ядосаш и да изпочупи всички. Да. Колко? Ето, погледнете как са спряли. И какво трябва да направим сега? Трябва да направим да ги пропуснем и после ще минем пак. А ако спрем по-напред? Не може да ги извадиме. Не може да ги извадите заради колата? Да. И какво правиш? Какво правите? И връщаме се по други улици. Излизаме отзад, връщаме се назад. Да дигнем кофите, защото ще има проблем. Глоби. Глоби, ако не са изпразнени кофите? Да, чул съм, че е 500 лева на кофа глобата. Ако сте пропуснали да изхвърлите? Да. Глобявали ли са те? Ми не. Още не са? Да, още не са. Може и да са ме глобявали, ама аз да не съм знаял. Сега спираме и тук на този монитор виждаме, трябва да слязат момчетата. Да. Да съберат, да съберат вестниците. Значи трябва да съберат тия вестници и да вдигнат кофата. Да. Да, събраха буклука около до кофата. Как ти дават знак, че са готови или разчитат да ги виждаш? Ами те дигат кофата, пускат я обратно, връщат я и аз тръгвам. Не свиркат, не тупат? Не. Наблюдаваш ги тук? Не, ето ги наблюдавам, да. Кофата. Те завиждат ли ти, че ти си на топло, особено зимата? Казват ли, твоята е лесна, нашата е по-трудна отзад? Има ли такава една снамигване към твоята работа? Че... може и да има, не знам, но... Не се споделяли? Споделяли са. Какво споделят? Казват, ти седиш на топло, ние отвънка на студа. Ето сега се качват отзад. И потегляме пак. И потегляме. Тази камера можеш ли да ловиш някой гневен, дето ги напада? Да, да. А ти наистина си като техен сот, като техен бодигард. Ти си натръни. Еми гледам да ги защитавам, нали, защото все пак по друго отношение, като слезна аз. Даже много пъти на Асен, на цар Асен, като слез, като направим задръстване, слизам отзад и като почне някой да свирка, отивам при него, питам ти за какво свириш. Ако мислиш, че е лесно, ела, дръпни кофата. Една кофа е около 100 кила. Така ли? Да. Една кофа е около 100 кг. И всека вечер ни е по 12 тона буклук. Ама един контейнер е 100 кг. Свиква, чуваш с работата, свиква. Свиква с работата. Ими да. Честа практика ли е да псуват, да викат след вас, да свиркат? Да, честа е. Защо нетърпеливи са? И нетърпеливи са, може би. Всеки иска да мине. Примерно аз, докато правя маневра, за да завия, някой почва се мушка отзад да минават зад камиона, а не правят сметка, че ще го удара. Белите държави го нямат това нещо, разбирате ли? Напротив, у нас даже през нощта вече ще бъде забранено да се събира буклука. Защото как така през деня, вижте? Хората се оплакват за това, че през нощта им шумят. И от 1 декември ще забранят нощем да работят. Не мисля, че е нормално. Защото в другите държави не е през деня, извинявам се. Наистина, през нощта имат определен час, през който работят и светва столицата, в която иде. Европейска, Барселона, Рим, всякъде е така. Разбирате ли? Аз разбирам, но само в България не е така. За съжаление, да. Хората пак се гневат, че през деня се изкарва буклука, ама вие сте тук по график. По график, да. Тоест сега те първо ще ви забранят нощем да изхвърляте буклук, предстои да ви забранят, да. Заради нощния шум. Разбрах, да. И те хората никога не са доволни. И дали през деня или през нощта, това е все едно. Все се шуми, все пречиме. Няма как да не пречиме. Просто, ако не искат да пречиме, не трябва да влизаме да дигаме буклуци. Да си преценят, просто да си помислят малко с акъл, а не с думи. С акъл да мислят. Защото този буклук няма, освен ние, няма кой друг да го дигне. Ако не го дигнете, става... Става мазало. Знаят много добре кога имаше стачки. Ама, леди се сежащо за тия роми, ако не идва да работят тук, няма кой да чисти тия буклуци. Ние, ако не сме, няма въобще, няма кой да чисти тази България. Ще попадне яко. Мислиш ли? Па мислим. Ако не са ромите да чистят, да. България пропада. Да, много ясно. Тук е недоволни шофьори. Давайте да не ги запушваме. Защо не чистите, ама защо чистите? Малко такова положение. Малко, да. Хората си мислят, ето тук добър камион, кара си на топло, обаче малко по-сложно е. Малко е случай тираджи, рейсаджи и такива, където идват, нали, да почват работа и още е там и слизат и казват, това е луда работа, малумна.
И се отказват. Ни отказват, той камиона върви на по една педя от колите отстрани. Много пъти не може да минеме, защото ще щупиме някое огледало, което не може да го затвориме. Връщаме се обратно. И така. Разбрах, че в Студентски град и в центъра, където има заведения, всъщност почти не минавате нощем, за да не отраската някоя скъпа кола. Съобразявате ли се и с това? Не, аз с това лично не се съобразявам. Аз ако не мога да мина от тук, заобикалям другата улица и връщам назад. За да не отраскаш някой скъпарско Бентли. Да, то не може да минеш. То не е да го отраскаш, то не може да мине камиона. Примерно като ми стане тесно, свиркам на работниците отзад, те идват и почват да ми показват. Защото вече от една педя аз, да кажем, не мога предсена дали ще мина. Ето така, примерно виж как не можеш да спре заради някаква да. Скъпа кола. И сега? Това често ли се случва? Да, много често се случва. Пак от Цар Асен, вчера един джип BMW из Петица. Така. Спрямо, че час и полна само седнахме да чакаме полиция да идва да го да гледа кой е собственика. За да може да се подмести колата? Да, да може да минаваме, той час и полна само седиме. Дойде собственика, каза, беше да малко, пали колата и се тръгнал. Ти не ви казва, извинявайте. Не, той полицаите после го спреха, нещо акт мотуриха. Ето ме е положението. Не се и сега пак там, да не би да се сблъсна, разблъскаха с тая кола. Няма, щом така не. Минало, няма проблеми. Ама пазите да не се отраска. Много ясно. Имаш ли катастрофи? Случвало ли се? Ами случвало ми се при, може би, 3-4 години в Лозенец. Кво е станало? Като връщах назад. После, като излизах напред, забравих, че едната кола е спряла малко накриво. И като тръгнах, я закачих с гайката на джантата и свалих предната броня и половината кални. Оле-ле! И какво стана? Ми викнахме кат, написаха ми акт. Питаха ме кой е спрял неправилно, защото те две коли, една отляво отдясно. Казах им, написаха ми акт, 20 лева. И така. Абе, Румене, как се справите с тия хора? Всички са нервни. Значи това е всеки ден. Няма ден без да ни се карат. Така ли? Чуват ни. Значи нагорбяват ни по всякакъв възможен начин. Защо? Защото ги бавите или? Еми сигурно за това. Какво викат? Еми чуват ни, цигани, мангали мръсни. Това е всеки ден. Твои колеги разказват, че е имало случаи, в които ви стрелят, замерят с буркани. Заради шума, заради затворените пътища, стига ли се и до чак и до такива? Ами, значи онзи ден на Солунска хвърлиха отгоре един плик с нещо, който мина точно покрай мен. Аз бех слезнал да им помагам отзад, че, не може, че колата беше затиснала кофата и не мога да извадат. И слезнах да им помагам и в този момент нещо само мина покрай мен и падна. Само се свих така и се върнах в камиона и тръгнахме. Замерват ни даже... С какво? Това, с нощи или она вечер, мисля, че беше. Замерят? Замериха ни на... на Солунска. Какво? Отборе третия етаж, мисля, че беше някъде. Замериха ни с нещо, не знам, даже не обърнахме внимание с какво. Замерят ви с какво ли не? Замерят ни с какво ли не. Пиратки хвърлят. По вас? По нас. Добре. Особено са покрай нова година, ще се почне пак. Да ви целят с пиратки? Да. Защото им шумите или ще може отзатръстят? Може би да. А нападат ли ви? Карат ли се с вас? Еми той бакшишите това го правят. Бърдат да, за адреси. Е, също за какво? Най-големите проблеми са с бакшишите. Да, да. Ти опитваш ли да говориш с тях въобще, като се влиза в някакви пререкания? Не, пререканията идват от... примерно, ако има такси отзад, то винаги бърза някъде за адрес. Ма винаги. И се завира между вилиците тук, където дигат кофите с колата и ние не могат да работят, а те са слезнали. И вече се почват разправиите точно тогава. Или слиза клиент от такси, видимо пиян, който почва да налита, да ги бие, да такова. Вечерно време дигаме, излизат от дискотеки, от кафета, намерят ни с шишета, с камъни. И къде се криете, къде ви подгонят? Еми, бегаме и тиваме на некъде, намираме с шофьора и пак се качваме да се бачкаме. Удряли ли се ги? Стига ли се до някакви такива? Удряли се ги. Удряли се ги? Едното момче с нож го наръгаха, гониха го и то скочи в едно такси, нали, за да се спаси може би и долния го наръга отзад.
Ей така както си работи, го гонят. Е така както връщаме, защото имаме улици дълги назад, където се връщат. Както връщаме, примерно двама върват до камиона и в едния момент те вече са отзад при тях и почват да ги гонат, те почват да бягат. Аз съм им казал, като стане нещо, да стоят до камиона, нали, докато слезна аз. Ма ти малко си пазач на работниците. Може и така да се каже. Имаш случай тук на мола, връщаме назад, те вратата са отворили, ние се смееме вътре, дойде една жена с едно дете, още една жена с две, и две момчета. Видимо, нали, употребили алкохол, почнаха цигани, мангали. Да обиждат работниците? Да, аз опитвах се да им кажа да си тръгнат, нали, бута ги да си тръгнат. Те не, те им писнало, от тех, омръзнало. Само е така, защото са роми и ги нападат. Защото са роми, да. А те, точно тези хора, те си работливи, работят. И как завърши тази история? И тази история завърши, пострадаха двете момчета сериозно, линейка. Двете момчета работниците? Не, от другите. От другите? Те са се сбили? Сбиха се, да. А тия дед ви замерят какви са? Епа, какви са? Някакви кепо пред нощта пият. Ма като вдигате шум? На кога дигаме шум? Еми излиза се, е, той е циганин. Е, сега ще го правиме. А, защото започва. Си циганин и скачат да те бие, да, да се разправя с теб. Да. Мангали, цигани, цуват, правят. Защо? Само защото сте роми? Защо? Роми дигат леви копи, да изчистяваме България, да не е чисто. Та държава, ако не сме ние, не ти казах, ще попадне много. И със страх работиме понякога. Да не ни закачат, минават някакви групи, нали, младежи, такива между 18-20 години. Минават и все се пазиме да не ни таковат. Да не ви нападнат, да младежите? Не нападна. Да, да. А защо? Има. Във Познец имахме случай, къде един колега са го нарегали с нож. Защо? Събират се 20-тина човека и ние как да смогнем на тия хора? Няма как. Тоест, всяка нож е екшен с вас? Еми не всяка нож, обаче на 2-3 месеца се случва. И основно не защото толкова пречите, а защото те са цигани. Просто са цигани, май да. И затова им налитат на бой. Да. Цигани и българин, все сме едно. Та държава, защото сме родени, че сме в едно место. Не да кажем, е, той е циган, той е българин. А някой от твоите деца искаше ли да те наследи да работи в чистотата? Сина искаше да работи. Обаче какво? Дойде работи. Споменах ви, че са нарегали колега в Лозенец. Да. Той работеше с него. Да. И той виде, че тавана така. И вика, повече вика, от чистотата аз няма да ходя, вика. Повече няма. И той се оплаши. Да. А теб не те ли е страх? Не ме е страх. Понякога ме хваща страх, ама... Ма били ли се? Те удрали ли? Не. Не. До сега мене не. На коса? Все се разминаваме. Разменяме си някакви думи там. То обижда мене, аз него и се разминавам. А те побиждат ли те, като ти викат буклукчия? Кой? Като те наричат буклукчия. Не, аз пак си траем от тук, ако ми викат. Пак си траем, защото трябва да се караме, да се фаме, да се набиеме. А няма защо. А обидата по-мръсна ли е от буклука? По-мръсна ли се чувстваш от обидата, отколкото от копата? Значи на 100%. На 100%? Да. Предпочиташ да им чистиш буклука, ма да не те обиждат. Аз не съм клошар, първо. Второ... Това ли най-много те обижда? Клошар, думата клошар. Клошар означава да ходи по кофите и той там да яде. А аз не съм клошар. Изкарвам си парите с работа, прибирам се вкъщи, семейството ми. Просто нямам проблеми вкъщи. Битката с буклуците се води паралелно с тази с скъпите коли, нервните шофьори, подивелите от скука домакини и агресивните младежи, които не харесват ромите. А какво ще се случи с работниците от чистотата през нощта? След минути в ничия земя.
Това е ничия земя. Този път сме в буклука на софиянци. В контейнерите на пъпа на столицата. Какво изхвърляме и какво захвърляме? От първо лице. Разказват най-опитните в занаята и потърпевши от характеристиката на буклука. Кое е било най-странното нещо, което сте виждали да е изхвърлено? Кво изхвърлят хората? Най-странното нещо, примерно, са гардероби хвърлят най-често. Гардероби? Дивани и матраци. Какво изхвърлят богатите? Какво мога да изхвърлят? Буклуци. Особено тук в центъра има много заведения, ресторанти, такива работи и бутилки отпадъци от ядене, нали? Ма при вас е повече буклука, май? Много е. Отколкото в другите райони? Тук е много. Поне 7-8 тона се изкарва на вечер. Тук в този район повече ли са буклуците? Еми тук са повече. В центъра? Да. Повече? Да. Защо? Еми защо? Има дискотеки, има кафета, има еси какво. Какво ще се окаже, че центъра на София е най-мръсен? Сигурно. Казваш, че в центъра изхвърлят мебели, дивани и какво друго скъпо? Телевизори голями, колкото прозореца. Телевизори изхвърлят също? Да. На много места изхвърлят телевизори. Почти навсякъде. Това ли е буклука на богатите? Защото в центъра живеят и бедни, но и богати хора. Може би да. Мен, ако ми се чупи телевизора, няма да го изфърваш, ще ти да си го ремонтирам. А бедните какво изхвърлят? Може би нищо не изхвърлят бедните. Те почти нищо не изхвърлят. Може би да. А като гледаш буклук, какво мислиш? Какво си мислим? Ето, гледай сега, тук са хвърлят. Това е ремонт. Това е ремонт, ама няма това право. Това е регион. Първо чували, на кой пад, дърва. Всичко хвърлят. Всичко хвърлят. Дърва, бетон, тухли, пълнат в кофите. А всъщност тия кофи не са за строителни отпадъци? Не са, да, обаче съответно кофата се чупи, защото като тръгнем да я дърпаме, даже аз слизам да им помагам, защото такова. Има случаи, където и хора спират отзад с колите, идват да помагат да ги бутнеме. Кофата им се чупат колелата от тежината, после камиона не може да качи строителните отпадъци нагоре. А не може да оставяме в кофите, защото по общината се кара, защото кофите не са дигнати. Мръсни хора ли сме българите, като съдиш по буклука? По това как се изхвърля? Чак толкова мръсни, не. Та като гледаш буклука... И пък хората не са виновни, да ти кажем. Фащат, нали, например, чувала да го хвърлят, не може, не може да го меткат, пада долу. Не се скъса чувал. Ама вие го товарите? Да, ние го товариме. Това е долу по земята, го събирам. Значи не те яд на хората, не си кажеш и колко буклуци хвърляте. Не. Ей, как не ги разделяте? От работа никой не се плаши. Не се плаши? Да. Не се сърдиш на хората? Не. Няма защо. Хора разказват, че са виждали и случаи, в които момчетата от чистотата се бият с клошарите за буклука вътре. Клошарите нападат ли ги? Не. Значи, примерно имам със случай на Ботев. Те не могат да дръпнат кофата от клошара, защото той я рови нещо, иска нещо да вземе отвътре. Рови почва да хвърля буклука отвънка, да го разхвърля. Тогава я се намесих. Не сме се били, но просто го бутаме и само да се махне, да отиде надалече, да мога да изчистят и да дигнем кофата. Блъскате клошаря, за може да свършите да, работата. Да, защото той държи кофата и им дава да я дигнат. Карате ли се с клошарите за някоя находка? С клошарите не. Нямаме проблеми. Просто... Ама ги шарате... Само ги предупреждаваме да не направят буклуци долу, защото... И ги изчаквате, кой каквото може да обере? Кой може да се избере и докато дигнеме кофите, колко време имаме да дигнеме кофите и след това взимаме и го изхвърляме. А клошарите вече си ги познавате, нали? Познаваме си и тука. Няма лошо. А няма как. Ние работим, а те не работят. Няма откъде да си карват пари. И ги изчакваме да си оберат нещо, какво може там и... Имаме повече парички така. Ако имам страна, караме, даваме. Понякога даже даваш на клошарите. Да. Е, браво. Помагаш. Ама помагам, защото леко му пръст баща ми беше такъв. И знам как е. Те повече ли станаха последните години клошарите? Много са, да. Много. Много. И през нощта, и през деня са. Познавате ли ги? Вече ги познавате. Познаваме се, да. Виждат ни, поздравяват ни и ние ги поздравяваме просто. То, както се казва, горе-долу сте колеги. Колеги, да. Колеги. Да. А те самите ровят ли в кофите? Въобще търсят ли
Нещо взимат ли си? Ами взимат си някой път повечето телефони. Ако намерят изхвърлен телефон, си взимат? Да, взимат. Да. Работниците? Да. Взимат от време на време, има, ама гледаме да не робят. Вие проверявате ли в кофите кога какво има? Има ли нещо, дето може да се вземе? Хвърлят ето такива кафеварки или машини, нещо за кафета. Дето може да се поправи? Да, може да се направи нещо за ремонт. Ама компютъри, такива работи не. А има ли нещо, за което си се чудил, защо са го изхвърлили? Кажеш, ей бе, това е скъпо, защо са го изхвърлили тия хора? Наскоро е тук на Цар Асен. Бяха изхвърлили един много диван такъв. Хубав. Много хубав, кожен. И? Викам, чакай сега. Викам, да не би някой да го изкарал отвънка да си го товари някъде. Вие да не вярвате, че е изхвърлен? Да. Чисто нов. Просто няма забележки, нямаше. И не можеш да повярваш, че е оставен на пъти. Викам, добре бе, как може такова нещо да го изфърлят? Значи това сигурно струва... Колкото няколко твои заплати. Сигурно. Да. Поне две-три. Да. Ако не и повече, не знам. Нямам на представа. И какво се оказа, че е за изхвърлят? Не, оказа се, че е за изфърляне. И на следващия ден, кога минаха, го няма там. Храна взимате ли? А? Храна? Е, като пана, ама не е така... Да не е развалена? Да. Но ако има някой сандвич, нещо... Да. Това е по-хубаво. Си взимам. Мечтал ли си да намериш нещо в буклука? Си кажеш, ей, сега ако намеря тук едни 1000 лева буклука, или печка, или нещо, което нямаш. Не? Такива мечти... Нещо? Няма как. Просто ами, няма да си как купиш да нещо от магазина. Минаваш всяка вечер през луксозните магазини. Виждаш ги, защото ти си в този район. Просто... То е казано, че мечтите са безплатни. Какво искаш да намериш? Или малко пари да намерим. Да намериш малко да. Пари? Ето, искам да намериш да се оправиш. Някой по погрешка да е хвърлил малко пари, да се оправиш. Да. Колко ще ти стигнат? А? Колко пари ще ти стигнат? Малко ми трябва да се оправим багажимент. Има малко борчове да си ги оправиш. Борчове имаш? Колко? Към 1000 лева. Към 1000 лева. Ми дава зор хората. Вика, да ми взимат. Къщата иска да ми взима, имам на 2 етажа, иска да си я взима там, а нема как да стане, а ще си вземем пари, от тук ще ги плащам, полека. Ще изчистиш полека. Да. Имаш ли мечти? Казал ли си си, ей, искам да живея в тая сграда или искам да имам повече? Не, никога не съм искал да имам повече и не завиждам на никой, който има повече от мене. Просто не знам, но си мечтая доста. Мечтаеш си? Мечтая си. За какво? Кажи ни за какво си мечтаеш. Ми, примерно да имам скъпа кола, която сега в момента не мога да си я позволя. Друго? Не знам, всичко си имам. Всичко съм си накупил. И не знам. Ти харесваш ли си работата? Да, си харесвам работата. Ако можеш да работиш нещо друго? Може, но... Ще я смениш. Ще я смениш. Ако има друга по-добра, ще смени. Няма как да се сменя. Ти вече ти харесва тук. Просто свикнах се с работата и... Аз си мисля така, че няма къде друга да работи. Унизително ли е? Той работи в чистотата. Буклукчия. Викат ли ти буклукчия? Не. По принцип ни викат клошари. Викат ли клошари? Клошари, да. Така ви обиждат? Да. Значи за мен работата... В чистотата не е срамна. Нито се краде, нито се убива. Това си е работа, не е да се разхождам по кофите и да събирам нещо. Ти като те питат, какво работиш? Еми, какво работим? Чистотата. А професията е каква е? Ще лъжим. Сметоизвозвач? Сметосъбирач. Сметосъбирач? Да. Ти цял живот ли ще останеш да работиш тук? Ако дал Господ на друго место пак да работиме, ако е... По-хубаво некъде, защото тук ми харесва. Ако нямам проблеми с колегите, с шофьора, ще се останем тук. Ама до сега нямам 3 години как съм тук, нямах проблеми с работниците, с шофьора. Се разбираме перфектно. А като се прибереш, чувстваш ли се мръсен? Еми как? Няма как. Имам си баня, влизам си в банята, съвличам се, влизам си в банята, къпа си. Ти чувстваш ли се чист човек? Да. Чист? Да. И по душа? И всичко. И физически? Всичко. Какво трябва на един човек да е чист? Какъв трябва да бъде? Еми, трябва как се прибираш от работа, да се миеш, да се бръснеш, да гледаш нещо чисто, а не как да се прибираш от работа, люп и да се качваш в леглото.
Както разбрахме, дори сред буклука има мечти. Но мечтите не се намират на буклука. И не се изхвърлят там. Центъра на София. Някъде около 22. Сега в центъра с падането на тъмното стана се по-трудно. Ми да. Ето са човека как е спрял с тази кола. Той е спрял така, че да не може да вземете кофата. Да. И какво се прави в такъв случай? Ми ще изчакам да мине трамвая да не ни вземе и ще спра на трамвайните линии. Момчета, това не си е работа. Защо са ви запушили така? Много ви бяха запушили. Запушили, вижте, не може да скараме кофите. И ако драскаш колата, ще се сърди. Ще се сърди. Не, ще се сърди. Се кара, ще почне да се кара. Ще почне да се кара. И той много лошо е спрял. Лошо. Това ни ударат с трамвая. После като намали движението, ще минеме да го събереме. А вие за една кофа обикаляте по 5 пъти, за да може да се свършите работа. Иначе, ако виждаме, че нали, шофьора включително, ако виждаме, че е много задръстване, пропускаме и следващия път минаваме и я дигаме. Няма как... Има ли шофьора така да не ви забележи и да ви остави? Не. Не. Просто няма наблюдава, как да стане. Наблюдава, вие железен. Има и отзад камера. Мисля, че знаете, че има и камера тук. Да, и ви наблюдава. И се вижда, да. Почти целият център може да се каже, че е изчистен. Че го изчистите. Почти това, което за този камион района. Да, за час и половина светнахме центъра. Да, така да го кажем. И тук сега имаме почивка една минута. Само една минута. Една. Цигара и лимонада. Цигара и лимонада. Обаче момчетата не се оплакват. Нито че вали, нито че духа. Не. И на минус 20 градуса сняг до колене сме дигали пак кофи. А като падне снега, минава снегорина, обаче вие пак си почиствате около кофите. Да. Ние почистиме, мине снегорина за риеги, ние пак ги почистиме и така. И така до дупка. И така до дупка, докато не се стопи. Минаваме през много ключово каре. Министерски съвет, президентството, парламента, т.е. триъгълника. Мислите ли, че тези управляващи ще ни оправят и въобще ядосвате ли им се? Ядосвам се абсолютно на всичките. Независимо дали е БСП, Бойко Борисов и така нататък. Защо? Какво зависи от тях? Нищо не се оправя. Нищо? Абсолютно нищо. Всичко си стои едно и също. И по-малко потъваме. Поне това е моята гледна точка. Аз почнах да работя на още едно место през деня, защото не ми стигат парите. Децата са ми големи, те искат дрехи, обувки, искат да излезат някъде. Добре, искаш ли да им кажем нещо точно на тия управляващи от камиона с буклук? Еми да се махнат от парламента искам. Защо? И защото нищо не се оправя. Не са достойни за тези места вече там. Мислиш ли, че ние не сме народ, който мрънка повече и... Не мисля, че не сме народ, който мрънка. Мислиш, че сме народ, който работи и... Да, ние сме уникален... Работлив народ. Ние можем всичко да правим. В същото време обаче виждаш, че някои неща тръгват и от нас, от улицата, от буклука тръгват. Не знаем къде си изхвърлим буклука. Хвърляме си буклука навсякъде. По тротуара, навсякъде. Работливите хора напуснаха България. Аз имам 20 човека, близки приятели, които не са в България. Идват лятото и за нова година. По-добре ли са те? По-добре са. Защото почнаха да си купуват места тук около София и да си строят къщи. Един ден, може би, като съберат още повече пари, да се върнат. Ако сега влезеш в парламента, какво би им казал? Да оправят пенсиите на инвалидите и на възрастните хора. За теб нещо не искаш ли? Не, нищо не искам. Аз съм вече на 44 години и имам почти всичко. Имам жена, деца. Апартамент собствен. Не ти трябва повече? Повече не ми трябва.
Не искаш повече? Не, това ми е достатъчно, където го я. Хората протестираха за горивата, за по-добър начин на живот, за по-достойно живеене на майките и на семействата с деца с увреждания. Ти би ли подкрепил такива протести? Бих и бих дошъл, само че, нали, ви казвам, че работя точно на две места и не мога да дойда. Но бих дошъл с удоволствие. Даже и началника ми от другата работа искаше да дойдеме. И ние, но имаме доста коли за правене и не дойдохме. Защото па другите хора се сърдат. Но може би трябваше да дойдем. Но това му се казва да нямаш време дори да протестираш. Да, точно така. Земя и една дълга смяна на момчетата от чистотата. Какво се случва с буклука, докато всички спят или паркират неправилно? И къде отиват непотребните вещи? Тук изхвърляме буклука на София, нали? Да. Това е единия курс и сипахте единия буклук. Да, сега да. Отивате да събирате друг. Да, да. Следващо. И така, от светло през тъмно до светло на другия ден. Да. Значи от вас зависи дали София ще се зарине в буклук. Еми да, естествено, че от нас. Ако решите някоя вечер, може да оставите София с буклук. Еми оставяме. Може да я заринете с буклук. Много ясно. Много ясно. Ако е така ви писна един ден, си кажете Една седмица, ако не дигаме една седмица, той ще пътене яко в България. Яко, яко. На колко пъти ще има? София. Но вие сте много важни хора в тази държава. Давате ли си сметка? Ние си даваме сметка, ама дали тия къде командват държавата си дават сметка? Дали изобщо са се замислили за това? Искате ли нещо да им кажете? Какво да ми кажете? Там се пише, че съединението прави силата. Да, така пише. А ние в кое съединение сме? В кое? Питам. Не виждам в кое. Ромите, специално ромите. Това ми е въпрос. Но вие сте част от тая държава. Част сме, да. Много хора стачкуват, нали, за своето право. Ние не смеем да излизаме да стачкуваме. Защо? Искат да ходят на парламента да стачкуват, обаче ги е страх, защото ще пък ги нападнат, защото са цигани. Не излизат да стачкуват, защото ще ги нападнат, че са цигани. Няма как. Просто... Ние сме си говорили. Значи, какво да кажем на управляващите? Че съединението прави силата. Ми да. Да не ви разединяват. И в коя сила сме ние? В кое съединение? По-рано имаше съединение. Едно време. И българи, и цигани се живеехме заедно. В квартала, в нашия квартал Красна Поляна, факултета имаше поне 70% имаше българи. И си живяхме много добре. Сега не е така. Сега не знам. Ти нещо искаш ли да кажеш на управляващите? Не може да кажем нищо повече. Моя, ти си чакаш твоя късмет в кофата. Това беше ничия земя и разговорите от камиона за буклук и от сметището. Гласът на кофите отеква денонощно и много хора се гневят, че го чуват. Искат те да са безшумни и невидими. Но и да е чисто. И чистотата обаче, както чухме, започва оттам. Първо ти да се изкъпеш, когато се прибереш, и с това, ако може, да измиеш и най-лошите си мисли към другите. Защото да, обидата е по-мръсна от буклука. Може би е нужно да се започне от поставянето на собствената мръсотия на правилното място. Не за друго, а от уважение към другите. А после, съединението, дето прави силата, ще си дойде само.